където сърцата все ни връщат. Там, където гонят се мечтите. Където шарен без света и всичко е възможно. Там е семейството. Мощето между вчера и утре. Там е детството и там е вълшебната приказка, която е безкрайна. В нея главният герой е детето. Този празник е за децата и за всички нас, които ги обичаме. Добре дошли в деня на семейството. Като едно голямо семейство, ние, децата, родителите, учителите, добре дошли на колегите. Днес ще отбележим деня на християнството семейство. И тъй като нашия празник беше заглавен пеем, танцуваме и празнуваме заедно, ще започнем с една песничка. Ето е Анджи. Ще започнем с песен. Анджи, започваме. Къща сме избрани, само добри християни, от стената иконата бди,
и за нашите стъпки следи. Добри ли сме, питам се аз и вричам се често на глас. Празникът на християнското семейство идва скоро, за да почетем любимите си хора. С нетърпение ще чакам аз да се съберем роднините у нас. Щастливо празникът ще мине, ще помни хубавите мигове след години. Благодаря ти, Боже, всеки ден, че се грижи за семейството ми и за мен. Браво! Здравейте, аз съм Илияна. Това е моето семейно дърво. Това е баба ми. Това е дядо ми. Това е баща ми. Това е майка ми. Това съм аз. Това е брат ми. Аз обичам моето семейство и го уважавам. Всички трябва да уважават своите семейства. Наистина е така и ние решихме с Илиянка да ви представим една малка сценка, която показва взаимоотношенията между деца, родители, които понякога са много трудни в забързаното ежедневие. Ние родителите не винаги изслушваме децата си, изнервени от работа, мислейки си, че всичко знаем. Често бързичко така вземаме решения вместо тях. И сега една много кратка сценка, сме ми се подготвили с нея за тези взаимоотношения. Един ден, както се разхождахме на пазара, една жена ни даде 2 ябълки. И аз помолих моята дъщеря, дъщеря, едната ябълка на мен. Но тогава тя набързо отхапа и от двете ябълки. И аз много се натъжих, защото си мисли, че съм възпитала едно добро християнско дете, което да дава, да помага на другите. Наистина се натъжих, прибързах. Но тогава тя... Заповядай, мам. Това е по-хубавата ябълка. Самия ти. Благодаря ти. Нашето послание е да бъдем толерантни, да бъдем добри, защото с толерантност, разбирателство се градят едни здрави семейства и от тях се раждат здрави, възпитани и добри деца. Браво! Благородието в храма влиза. Свободата носи на ръце. Щастието с бяла риза пак изпълва моето сърце. Баба питка ме и смес. Яд носи блага вест. Тето празник е голям. Никой днес не ще е сам. Цялото семейство се събира у дома. Усмивки греят върху нашите лица. С любов изпълнени са ми сърцата. За радост най-голяма на децата. Браво! Добър ден! Аз съм Евелин от 4-ти В клас. Българин от дебел. Някои семейства са многобройни. Други се състоят само от един човек. Някои семейства са романтични, други са практични. Някои семейства са вързани за корена си, други летят сред звездите. Някои семейства са християнски, други не чак толкова. Но понеже всички тук сме хора от България, учим българско училище, говорим на български език и сме български семейства, ние с мама ще ви разкажем за първото българско семейство. Някога, много отдавна, в добрите времена, имало една земя, наречена Балхара. Там, в далечна Балхара, живеел народ с огромна сила. Всички наричали тези хора безимените. Една приказна зимна утрин на великия хан на безимените му се родила мъжка рожба. Дни и нощи празнувал славния народ, а през това време в горите се сбирали разбойници. Наредил главатарят на разбойниците да отвлекат бебето и като го отвличат да кажат на хана, че или безимените ще рекат тайната на своята сила, или момчето ще умре. Така и станало. Успели разбойниците с измама да проникнат в крепостта и отвлекли детето. Препуснали през горите като хали. Момчето имало нечувана сила, ритало и хапело като вълче, а онзи, който го носил, не издържал и го предавал на следващия. Уморили се разбойниците от път, студ и непосилни грижи за детето и го хвърлили в една пещера с надеждата да умре. На втория ден една сърна чула плачът на малката рожба, приближила и го близнала, за да я стопли. А момченцето се протегнало и почнало да бозае. Всеки ден отивала кошутата в пещерата да нахрани малкия хан. Чудно и магично било млякото на сърната. От него детето растяло с часове, растяла и силата му. Станал истински юнак. Очите му били кротки и благи, като на елен, а ръцете му силни и здрави, като дъбове. Нарекли го Авитохол.
Никой не можел да пребори приказния юнак, а той никога не е закачал добрите хора, но преследвал до край възторник сте. Пропещели всички злодеи по уния земи, едни побягнали, а други в дън земя се скрили. Когато прокудил и последния злодей, Абитохол намерил най-красивата девойка и се оженил за нея. От тя се народили чудно хубави дечица, като всички вас. С кротки, еленови очи и силни и добри сърца. И родът на Абитохол се множал. Станал първото семейство по тези земи, но все още си нямал име. Абитохол живял дълго, цели 300 години. Когато легнал на смъртния си одър обаче, около него се събрал голям род от синове, дъщери, рожбите им и техните рожби. Събрало се първото българско семейство. Излязал първородният син и помолил баща си, преди да се отиде да им даде име. Тогава рекал Абитохол: деца мои, вашето име, името на нашето семейство, името на нашия род, ще е най-чудното и най-трудното име на света. Него никой друг народ не ще може да го изговори като вас. Така името ви ще се пази чисто и винаги ще ви закриля. Наричайте се българи. Оставям ви това име, за да можете да се разпознавате по земята. Затова пазете го и помнете, че българинът е роден да живее според семейните закони. В историческия музей в София има един именник на българските ханове и всеки, който не вярва в тази магична история, може да отиде и да провери. Там най-отгоре пише: Абитохол живя 300 години. Какъв е изводът от това нещо, Ива, от тази историка? Всеки трябва да търси корена, силата си първо при корена и семейството си, защото те са ядката на всяка същина. Точно така. Ние сме българи. Всекидневно трябва да се сещаме за това и да го знаем със сигурност, защото това наистина е много важно. Понеже поздравихме децата, родителите, аз искам да се обърна, тъй като тук сме едно голямо семейство, и към колегите, защото това са и техните деца. Вашите деца са и наши деца. Скъпи колеги, този позив, който ще прочета, е за вас и за вас, колеги, които сте отвън. В края на шестия ден от сътворението Господ сътвори учителя. Но той прилича до суш на другите хора. Около него зашушукали ангелчетата. Господ се усмихна и казал: приликата е само външна. Този модел има страхотни характеристики и е уникален като разработка. От него хората ще научат това, което не знаят и не могат. Той ще е техният пример, водач, опора, без дори да е нужно те да съзнават това. Той преподава жизнено важна информация, нужно на всеки един човек, за да оцелее и да се чувства щастлив. Ще си грижи за децата, както родителите се грижат за тях. И ще им отделя повече внимание и обич, отколкото отделя за собствените си деца. Ще умее да прави хиляди неща за доброто на своите ученици, да ги респектира, да ги учи, но и да е близо до тях, да ги разбира и да ги утешава. Ще бъде вежлив, усмихнат, спокоен, справедлив, въпреки че ежедневно ще бъде критикуван, хулен и лъган. Винаги ще дава на хората повече, отколкото ще получава, и ще е щастлив от това. Но това е изумително, възкликнали ангелчетата. И изработката е божествена. Но защо в очите му има понякога влага? Не е ли това някакъв недостатък? Това не е влага, отвърна им Господ. Това са сълзи. Сълзи ли? Не е ли все пак недостатък на твоето творение? За какво са тези сълзи? Попитали ангелчетата. Сълзите, отговорил Господ, идват от болката да се чувстваш безсилен, да промениш някого, който греши, и от разочарованието, което знаеш, че рано или късно ще го сполети. Тези сълзи често се появяват по време на раздяла, когато учителят е бил с един клас цяла година или поред са от години и идва ред да ги изпрати нагоре, към следващото стъпало, което трябва да преодолеят, а той да посрещне новите деца, за да им даде всичко, на което е способен. Тези сълзи са гениална идея, довършили ангелчетата. Но те не са моя заслуга, отговорил им Създателя. Колеги, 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 това е за вас. Поздравя за днешния ден. Позволете ми, благодаря ви. Позволете ми да представя прекрасния трети Б-клас с класния ръководител госпожа Сарчева и господин Ненов.
които ще поднесат поздрава, техния поздрав за нас днес. Добре дошли при нас в този хубав час. Грижи и тревоги оставете, заедно се повеселете. Скитка от стихове и песни за вас, учители и родители чудесни. Защото докато сега цветува, този ден ще се празнува. Празникът Въведение Богородично е един от 12-те големи християнски празници, почитани от православните християни, както и от католиците. Празнуваме го на 21 ноември. Той поставя началото на коледните пости и на зимните празници, а в народния фолклор предсказва времето през следващото година. Денят на християнското семейство е едно върхове към деня, в който малката Мария е добровълна предадена от служба на Господа. Това е близките хора, нейните родители. Ето защо традицията повелява в деня на християнското семейство родителите да заведат своите наследници на църква, а след това да прекарят деня заедно. Обикновено след приключване на литургията семейството се събира на чаша пиливо червен вино дома, а на трапезата присъстват вкусни гости и топла погача. Следове циганите посрещат гости, а масата остава неразтребена бързоща, за да може Благородица да се почепи и да благослови къщата. Днес е празник много мил, с него Бог ни е благословил и за това ще му благодарим, че със семейство ни е надарил. Мама новата покривка вади, татко слага плодове. Ето идва медна питка, като слънце в маргаритка. Идват баба, дядо и посрещаме ги с радост. Всички сядат задружни, хващат се за ръце и се молят от сърце. Да сме живи, да сме здрави, да сме винаги щастливи, все така да сме задружни, да помагаме си в нуждата. Да сме истински християни, Бог с нас да се попажи. Вярата трябва на хората днешни. Болка и радостта са пътеките лесни. Благородица с Бога усмивка ги води, мигове страшни на семейни тревоги. Любов и уважение в домовете да има, всеки от другите обич да взима. Вяра в добродетелите да напътства, благочестието всяка къща да присъства. Божията заповед за хората отрежда, предводителска десница погли се свежда. Уважението, почита и смирението да се изпитание на търпението. За семейството Божията милост не спира, щом родото по трапезата се сбира. И иконата в дома от стената поглежда, за да вдъхне всеки му чиста надежда, че с любов, уважение и милосърдие растат децата с вяра и любомъдрие. Всички ние имаме семейства, дали сме заедно или у дома, или разпръснати по света, но за нас, децата, това е важно да има любов в сърцата. Ако буря страшна навън зове, ако зло нещастие вятъра дове, в семейството по сон човек ще открие човека без семейство му може да живее. Къщата ви е бяла, огънче леко трепти. В тази крепост красива шепот и радост звънят. На трапезата свята е богата, очите с обич блестят. На огнището свети икона и молят се всички неща. Бог ви изпрати за крила, здраве и сила, честита съдба. Боги! Аско! Като птиче е свило сърцето, огнище стих благослов и търси опора от неба и два никога не спокоя. Тихо небето се вглежда, глушено соби сърце и моли Бог да изпрати семейство за всяко дете. На този ден народът ни гадае, какво ще бъде времето през цялата следваща година. Ако е тъпо и слънчево, зимата ще е люта, лятото сухо, ако дородието слабо, ако вали тъщи ли сняг, зимата ще е снежно, лятото дъждовно, а реколтата богата. Нека в този хубав християнски празник, посветен на семейството, да си пожелаем топло огнище, хубави чувства, много любов и разбирателство с най-близките хора. Благодарим ви, че бяхте с нас този час. Знам, с нас е добре, обичаме ви от сърце. Щастливи и здрави бъдете, семейството спазе хубавото настроение, вкъщи отнесете. Браво! Чакайте да застанем тук до тях. Стойте, стойте, дечица. Така, сега, нека да се хванем за ръце и да се помолим. Стойте, деца, при нас и да се помолим от сърце. Наталка. Дядо Господ, прости ме, моля ти се от душа. Суми разумно, дари ме, да не мога да греша. Пази ми ти сърцето от зли мисли и неща. Всичко виждаш от небето, зло на мен, не дей праща. Дай на мама, дай на тате, здраве, сила и живот.
Мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Амин. Живи и здрави семейството сме. Ние сме благословени с децата ни. Това е нашата благословия. И сега, Наталка, какво следва на празник? На празник като на празник, нека приключим с един хубав български танц. Бъдете живи и здрави и с нашите деца и с ваши, разбира се, хубав ден!